Разработихме дори магазин за турбочасти, части за рециклиране на турбокомпресорите и digiturboparts.com. Стараем се да поддържаме наличности от части за турбокомпресори. Това означава, че ако примерно аз съм сервис, който иска сам да си ремонтира турбокомпресора, мога да влезна да си купа необходимите части, да си го направя сам, нали, примерно да си взема картридж или ако имам нужда от Westgate или някакъв актуатор. Някакъв детайл за турбокомпресор. Мога да си го взема да си го направя сам. Може да го потърсите при нас в магазина. Съответно, ако го има, получавате го. Може да го получите дори с някои обяснения от нас по определени въпроси. Включително и колеги, които търсят части трудни за намиране или такива, които не се произвеждат като резервен част. Сега се сещам за един мой личен автомобил, за един гейт за турбина, който нямаше възможност да се поръча нито като оригинална част, нито като заместител. Вие го доставихте, сменихме го, нещата се оправиха. Даже нали, това беше в ситуация, в която турбокомпресора е труден за сваляне. Нали, в нашия конкретен случай изискваше да се сваля преден мост, рейка и доста разглобяване, а пък имам възможност да се смени на място. Така че това също е вариант. В магазина са налични, магазина ще го видите изписано отдолу под видеото. Има ги налични частите, винаги може да се поръчат. Заради това, че имаме доста части на склад. Ремонтите на турбокомпресорите при нас стават в кратки срокове. За повече интересни видеа, канала на DigiTurbo или директно при тях.